Здравейте, приятели! Аз съм Айхани Инфая. И днес в този видеоклип ще споделя с вас това, което ни очаква. Всъщност, това, което ни очаква, от части ще зарадва някой, от друга част ще демотивира много хора. Защо ли? Защото роботизацията и модернизацията ще засегне много хора. И именно тези хора, които не са готови да приемат новите правила на играта, ще бъдат отстранени от нея. А какво значи отстранени? Ще разберете в този видеоклип. В този видеоклип, приятели, съм ви подготвил професии, които ще изчезнат до 2030 година. Видеоклипа съм го обработвал с внимание към детайлите и съм сигурен, че видеоклипа ще ви хареса. Бих ви бил благодарен от сърце и душа за един лайк, един коментар и разбира се едно споделяне в социалните мрежи. Също така да не забравяме и абониране с камбанка. Именно по този начин вие помагате на мен и на моят канал да расте и да се развива. Също така и вие получавате известия, когато качам нови видеоклипове. И преди да започна този видеоклип, искам да споделя с вас, че този видеоклип е направен изцяло с образователна цел. Дали ще приемете, дали няма да приемете това, което говоря в клипа, е личен избор на всеки един човек. Приятно гледане, приятели! Какво ще правят сегашните милионери в бъдеще? Сигурен съм, че видеоклипа ще се хареса на моите последователи. Следващите години това ще са новите технологии и новите възможности за заработване на пари, но за друга огромна част от населението бъдещето не е повод за радост. Искате ли да разберете защо? Изследване, проведено в Оксфордският университет, е показало, че 45% от всички текущи работни места ще изчезнат напълно до 10 години. Някои от тях ще бъдат напълно автоматизирани или модернизирани до такива нива, където ще са нужни само минимален брой работници. Така че, приятели, бъдете внимателни, защото видеоклипа силно ще повлияе на вашите бъдещи планове, защото условията на труда ще се изменят много. В това видео ще споделя с вас за професии, които ще изчезнат до 10 години, а голяма част от текущите работни позиции ще се заемат от роботи, които не спят, не се хранят и не искат повишаване на своята заплата. Изгледайте внимателно видеоклипа до края, защото ако работите в един от тези отрасли, то задължително трябва да имате план Б или нов вариант за заработване на пари. Шофьори. Това е една от най-популярните професии в света. Ако работата ви е свързана с шофиране на всякакъв тип кола или превозно средство, вие по голяма вероятност ще останете без работа. Таксиметровите шофьори, шофьорите на автобуси, шофьорите на камиони, доставчиците на храна са на ръба да бъдат напълно автоматизирани. Само в САЩ има 15 милиона камиона, а в транспортната индустрия работят 14 милиона души, от които 10 милиона са шофьори. За съжаление, това са хората, които ще бъдат уволнени първи, защото изкуственият интелект и роботът, който ще управлява камионите, няма да имат нужда от почивка и ще са внимателни и фокусирани 24/7. Невероятно, тази технология вече съществува, вярвате или не, но електронните шофьори, т.е. роботите с изкуствен интелект, вече се подкрепят от немското правителство и те дават приоритет на самоуправляващите се камиони. И следващото поколение на Тесла ще бъде на 100% автономно. Илон Мъск е заявил, че това ще отнеме на Тесла между 1 и 2 години. След това още 3 години, за да може правителството да одобри роботизираното шофиране. Всички големи производители на автомобили целят да произвеждат електрически и автономни автомобили. Тези, които не го направят, ще трябва да се разделят с пазара. Представете си, че в близкото бъдеще шофирането на автомобил ще бъде като да влезете в асансьор. Просто натискате бутон и автомобила ще ви отведе където пожелаете. Какво ще се случи тогава с 20 милиона души, които сега се изкарват прехраната с шофиране? Най-вероятно ще трябва да започнат всичко от начало и да търсят нови начини за печелене на пари. Няма да е толкова трудно за хората между 20 и 30 годишна възраст, но колко бързо ще могат да се приспособят таксиметровите шофьори, които са над 50 годишна възраст?
Не съм сигурен, че тези хора ще могат да се адаптират лесно към новия свят, но те все още имат време до 2300 година, за да започнат всичко от начало. Касиери. Днес само в Америка над 8 милиона души работят като касиери и продавачи в магазини. Тези хора ще останат без работа много по-рано, отколкото си мислят. Много от вас вече сте виждали машини на самообслужване. Да, до тях все още има сътрудници, които ги контролират, защото понякога имат системни грешки, но не сме далеч от това да бъдат напълно поети от роботи в тази област. Ако следите какво правят най-големите търговски гиганти, е лесно да видим бъдещето. Амазон придоби компанията Whole Foods за почти 14 милиарда долара. Всемирно известният Амазон провежда тестове за това, което те наричат Amazon Go. Това е магазин за хранителни стоки с нулев брой служители. Просто влизате вътре, взимате си всичко необходимо от рафтовете и се тръгвате, а сумата автоматично се взема от вашата дебитна карта. Сензорите и датчиците се развиват активно и веднага, щом технологията бъде финализирана, незабавно ще преминат на изкуствен интелект. Тези роботи са в състояние да работят 24/7 и клиентите повече няма да слушат грубото отношение от служителите. Турагенти. Спомняте ли си последният път, когато сте ходили в туристическа агенция, за да си резервирате полет или билет? Компанията S-Sky направиха лесно за купуването на самолетни билети. Това е лесно и най-важното, че можете да го направите без да излизате от дома си. А сайтът за резервации Airbnb вече от няколко години насам унищожава хотелиерския бизнес. Сега ние вече нямаме нужда от трети лица, които да ни поръчват билети, хотелска стая. Ние можем да го направим самостоятелно. Или още по-добрият вариант е да кажем на Siri да го направи вместо нас. Работници в производството. Когато настъпи индустриалната революция, всички работници от полетата отидоха да работят във фабриките, за да произвеждат машини, които биха улеснили живота ни. А с развитието на технологиите, същите тези хора бяха прехвърлени към създаването на машини, които изграждат и създават други машини, които от своя страна елиминират нуждата от хора в производството. Любопитно е да сравним как са произвеждали автомобилите преди по-малко от 100 години в фабриките на Volkswagen и как се произвеждат днес. През онези години много хора са работили в тандем, за да сглобят окончателният автомобил, а днес има нужда само от няколко служители, които да управляват роботите, които събират автомобилите самостоятелно. Както се казва, във фабриките на бъдещето ще има само един човек и едно куче. Човекът ще храни кучето, а кучето ще пречи на човека да докосва автоматизираното производство. Диспетчери. Може би с усмивка на лице ще си спомняме онези дни, в които някой трябваше ръчно да ви свърже с друг телефон или линия, за да разговаря с нужния човек. Но изненадващо голям брой хора днес все още работят като диспетчери. Ролята им е да координират комуникацията между хората, за да може всичко да работи гладко. Няма значение дали сте противопожарен диспетчер, работите с самолети, полиция или линейки. Вече има технология, която значително превъзхожда вас в работата. И сега някои правителства поставят последните щрихи върху внедряването на тази технология. Сега изглежда като нещо нелепо, но само преди 5 години трябваше да се обаждате по телефона, за да си извикате такси от диспетчера. Днес е достатъчно да направите няколко клика в приложението на вашия смартфон, така че таксиметровият шофьор да намери пътя до вас и да ви отведе до желаният от вас адрес. По същият начин изкуственият интелект има голям шанс да влезе и във вашата индустрия или сфера и работата ви ще приключи. Военни пилоти и войници. Военните са най-чувствителната индустрия за иновации. Това не е първата, която създава и внедрява съвременни технологии, особено когато става въпрос за изкуствен интелект и роботи. Ако в миналото изходът от войната се е решавал въз основа на това, кой е имал най-голям брой войски, а в бъдеще това ще е война на технологии. Повече няма да срещнете хора, които държат щитове и яздят коне, отивайки на битка, защото това е остарял и неефективен метод от миналото. Дроновете могат да поразят целта, те са в пъти по-точни от хората. И най-важното, живота на пилота не е под заплаха, който от своя страна седи удобно на другият край на света и управлява военния трон. Да, в наши дни все още са необходими хора за военни, но само след няколко години нищо няма да бъде по старият начин, защото ще се появят технологии, които ще бъдат най-добри от най-добрите. Счетоводителите. Това, което научихте до сега от тази класация е, че скучните повтарящи се задачи
ще се изпълняват от алгоритми. Каква е ролята на счетоводителя? Да следи изходните данни и да ги систематизира, а това е най-любимото нещо за алгоритмите. Средностатистически американски счетоводител печели около $60 000 годишно. В момента в САЩ са регистрирани повече от 1,3 милиона счетоводители и аудитори. Дори ако за правителството струва $15 милиарда за създаване на високотехнологичен изкуствен интелект, който перфектно би се справил с работата на счетоводителите, този робот ще се изплати само за 2 години. Ето защо инженерите по изкуствен интелект активно търсят счетоводители, адвокати и здравни специалисти, борсови брокери. Джордан Белфорд би завидял на това. Проучването, проведено от анализаторите на Bloomberg през 2015 година, показва, че ежедневно 10% от търгуващите се акции по света се търгуват от реални хора, инвеститори. Останалите се търгуват от ботове. Където и да има пари, някой се опитва да ги автоматизира и да получи конкурентно предимство. Фондовият пазар се явява едно такова място и хората зад най-големите фондове в света имат достатъчно дълбоки джобове, за да се възползват от него. Искате ли да бъдете шокирани? Добре, нека да ви споделя нещо. Да речем, че искате да купите акция. Влизате в любимата си платформа за търговия или на защитено портфолио за управление, въвеждате информация за това колко акции искате да купите и кликвате върху купуване. За времето необходимо на сигнала да стигне до сървърите и да одобри поръчката, ботовете вече са разбрали, че ще купите тази акция. Те я купуват за себе си, обменят това помежду си и след това ви я предлагат на значително по-висока цена. Добре дошли в света на микротърговията. Роботите, които винаги побеждават хората. Кинозвезди. Мислите си, че актьорите със сигурност са защитени от роботизацията, но грешите. Актьорите са наистина много скъпи и като повечето хора в живота им има възходи и падения. Когато инвестирате няколко $100 милиона или дори повече в производството на холивудски филм, вие не искате този проект да бъде повлиян от конкретен човек. Все повече блокбъстъри стават с анимации, защото тези герои не остаряват, не се оплакват и могат лесно да се монетизират. Нека да вземем всемирно известният филм за Железният човек, Робърт Дауни младши. В целият филм той присъства по-малко, отколкото неговото цифрово копие. Много скоро актьорите ще започнат да продават своите 3D образи на себе си на големите технологични компании. Добре дошли в новият свят, приятели! А какво е вашето мнение, приятели? Видеоклипа хареса ли ви? Какво мислите за видеоклипа? Бихте ли желали втора част на този видеоклип? Спокойно можете да споделите вашето мнение долу в коментарите, отговарям на всеки един коментар. За мен е удоволствие да отговарям на всеки един коментар. Ако видеоклипът ви е харесал, приятели, бих се радвал от сърце и душа за един лайк, един коментар и, разбира се, най-важно, абониране с камбанка. Именно по този начин вие помагате на мен и на моят канал да расте и да се развива. Чао, приятели! И очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове. Чао и до скоро!